И здравейте хора, Ангел Джаманов БГ. И днеска ще снимаме на Clash Royale. Много време не бях снимал. И днеска реших да снимаме. Днеска ще играем Epic Challenge. Какво беше там? Отваряме 69. Една мускета, 8 зап. И това е. Ще донейтнем. И ето, направил съм една победа за тя. Добре, ето това ме дека. Wizard, Goblin Barrel, Elite Barbarian. Това пак му забравих името. Аруси, скелетони, армия на скелети, Хограйдър и принц. Сега е добър дека. След колко часа ще го отворим? След 21. Да направим няколко битки. Много успеем да Бих пуснал конника и Хограйдъра, но яко комбо ставам. Добре, явно това пич нещо му е бъгнало, не знам. Да. Добре. Това беше казано лесна. Олеле. Добре, но с нас са. Всяко така му обърне. Не. Пак бих му направил Хока и принца. Или Барберини и Хок. Олеле. Добре, почна цепи. И както виждате, добра победа, мисля. Добре, не е още победа. Айде, приятел, много съжалявам. Good luck. И мерси, приятел. Осъзна се на време. Това беше хубаво. И втора. Малко. Не ми бъгва. Не знам. Сетих, че нещо ми бъгва. Мисля да направя някакъв нов дейк. Чака ви покажа стария. Кой е това? Мисля, че това беше. Не, аз съм го развалял. Няма значение. Имаме и 1000 и се чуда какво да апгрейдна. Мога да събера и да си апгрейдна. Ето това. Направя трети левел. Ще ми е доста симко. Кисклан честа. Много бива приятели на линия. И има един, който игра на телефон, трябва да го отивам. Не, че трябва да им и карам, няма какво да правя. Айде да направим последна битка. Тук си трябва. Пак мога да ги направя и не следва и рейдж. Това. Да почне от тук. Добре. Wizard. Wizard, но тук трябва нещо са па. Сигурно сме и цепа тази как му обре. Няма да ги пипаш.
това е гадно, приятел. И... Добре. На 15, Хограйдър ще му пусна. Еми, добра битка, приятел. Така те искам. Но... Добре играм. Три победи направихме. Съм направил до сега и следва... О, да нещо яко. Луичка! Много ми трябва луича. Чува се дали ще мога да направя 9 победи. Отворете клана. О, да, той е затворен. Еми, се надявам. Така. Спете дали да играя още чаленджи. Пишете някакви декове. Да тествам. Еми, хора. До